какво става, хора? Аз съм гости. Днес ще играем Brawl Stars. Така, сега сме с Шелито. Роса няма. Жалко. Не. Добре, може ще играем. Днес съм правил клип, защото велик ден беше и нямаше как да направя клип. Велик ден беше. Мържа се. О, метеоритите. Метеоритите, така са. Така повече се поразкупва, ако се напът на метеоритите. Dobra. Już najgra. Let's go get him. Yes. Другия ми аккаунт трябва да си го сложа. Тук, за да ме стана поне 2000 нещо. И последна игра. Трябва да ви кажа нещо. Ако сте с Шели, сте много силни. Гледай, аз много купи правя с нея. Днеска много купи събрах. На другия ми аккаунт. В Brawl Stars. Много купи. То за Шелито сте силни, бе. Понякога с Шелито сте силни. Това беше хора. На мен ако харесва клип, ще да споделя лайк.